На пресконференция вчера от областния съвет на БСП Враца представиха внесените предложения за изменение и допълнение към проекто закона за Държавен фонд за устойчиво развитие на Северо-Западна България. Директорът на Драматично куклен театър Враца и народен представител от парламентарната група на БСП за България Анастас Поп Димитров сподели приоритетите и вижданията си за състоянието и развитието на културния сектор в Северо-Западна България. Няма как в Северо-Запада, където всички знаем, че нивото на заплащане е ниско, че хората изнемогват финансово, да работи същия принцип, на който работят културните институти, да кажем в София, Пловдив, Стара Загора, Варна, Бургас. Това е безумие. Както виждате вече и в Видин, и в Монтана на театрите са общински, тяхната дейност практически е толкова намалена, че те отдавна вече не изпълняват функциите, заради които са създадени. Според него това трябва да важи и за заплащането в сферата на просветата. Трябва да се изгради система, която да позволява на културните институти да преследват съответната културна политика, адекватна за региона. Във всяко едно отношение просто трябва да бъде сменен принципа, това трябва да бъде издигнато като държавна политика, като регионална държавна политика, погранична държавна политика, свързана с националното ни самосъзнание и връщане към просветната мисия на културата. Най-важната цел на българската култура е именно просветната, тъй като нашето възраждане закъснява с цели 3 века след европейския ренесанс, заяви директора на Драматично куклен театър Враца. Мисля, че изобщо липсва държавна културна политика в това отношение и че това много скоро ще доведе до самоунищожаване на организациите и гастроли на едни весели хора, известни от телевизионния екран, от които хората се забавляват да гледат, само че културата не е забавление. Или поне не е само забавление. Качествените ни културни продукти, които са признати в Европа, се неглижират от българската публика за сметка на халтурните постановки и телевизионни предавания. Тези, които направиха така, че последните години да се забавляваме само с българската култура и си въобразяват, че определени реалити програми по телевизиите са култура, жестоко се лъжат, но вече успяха да нанесат доста сериозни вреди в това отношение. Културна политика за развитие трябва да има във всички погранични региони, които нямат стандарта на живот на икономически издигнатите области в България. Трябва да има културна политика, която да цели финансовото обезпечаване на работата на организациите, издигане на българското самосъзнание сред населението, нещо, което в момента според мен е катастрофално изчезнало, като българско самосъзнание, на българските ценности, на българската родната ни култура. Липсата на адекватно финансиране ли е основният проблем за развитието на културния сектор в региона? За всичко има две основни начала. Финансирането, което е обвързано с философията на политиката. Ние нямаме политика по отношение на културата в Република България, нейната реализация. Имаме един смешен начин на финансиране, какъвто няма в света никъде, нито една държава в света няма подобно финансиране на своята култура. Другият проблем е качеството на предлаганите културни продукти и липсата на естетически критерии, които да ги издигат на по-високо ниво, за да се възпитава вкус към по-елитарно изкуство.